Изгориха устата ми с спирт, болката беше ужасна. Част 2 от рубриката ни за справяне с страховете ви. Здравейте, аз съм доктор Самер Макки. Днес искам да поговоря малко за коментара, който сме получили. Ще го видите някъде по екрана. Много съжаляваме за това, което се е случило с изгарянето на устната кухина с спирт. Със сигурност не е приятно. Както виждате от коментара, следващото ходене пациентката е помолила зъболекаря никакви течности да не се сипват в устата, освен вода. Той не я е послушал и отново имала изгорена уста. И после как да не я е страх. Абсолютно валидно като аргумент, като страх. Първо ще започна с това, че няма как да не се използват медикаменти в течно състояние в устната кухина. Употребата само единствено на вода е невъзможно понякога при дентално лечение, тъй като ние трябва да дезинфекцираме някои от повърхностите с различни видове разтвори, в това число кислородна вода, спирт, хлорхексидин и така нататък. Просто денталното лечение трябва да се извършва под необходимата изолация. Тоест, трябва да се изолират меките тъкани в устата посредством кофердам. Ако зъболекаря не иска или не може да слага кофердам, той може да изолира устата с ролки, с различни видове слюносмукатели, аспирация, памучни тупфери и различни устройства, които ще попречат на течността да се излее върху ливавицата. Това, което ние правим в нашия кабинет, е задължително да ползваме въпросният кофердам. И сега повечето от вас ще попитат, добре, какво е това сега кофердам? Елате с мен. Кофердамът е метод за изолация на зъбите посредством това безлатексово платно и един пръстен, който наричаме клампа. Ако ви е малко по-интересно, гледайте един от следващите ни рилове, където ще обясним по-подробно какво е и как се работи с него.